أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху разказах за него в поминилия проповед, в който разказах за Сурака, че той също да получава наградата, да хване на пророка, така излиза дома си, но когато Бог със силата си спира на него, тогава той помоли на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че когато вие ще имате власт, дайте мир на мен. И той взел едно писмо от него. В една традиция пише, че когато той се върна, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него: Сурака, какво ще стане с теб, когато гривните на Кисра ще бъдат в твоите ръце? Сурака се обръща, че Кисра бин Хурмус. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: да, същия Кисра бин Хурмус. По времето на Умар разияллаху анху, когато гривните на взеха гривните на Кисра, ато Умар вика на Сурака и каза, че вземи тези гривни, носи тези гривни и каза, че серата хваля прилежа на Бога, който Кисра взе тези неща и дава на теб. Също разказват, че а не преселването, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям се върнеше от Хунейн и Таиф, Сурака бин Малик по време мястото на Джехрана при Исляма и Джехрана между Мека и Таиф, до Мека има един кладенец. Той пророк саллаллаху каза на Сурака, че какво ще стане с теб, когато ще носиш гривните на Кисра? Затова в книгата Хатмун Набиин от Мирза Башир Ахмад Сахиб, че вие отидохте за малко, че Абу Бакр гледал, че един човек на коне идва след тях. Тогава Абу Бакр каза на пророка, имайки страх, че някой човек идва след нас. Пророк каза: не се притеснявай, Бог е с нас. Това беше Сурака бин Малик, който така казва, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям излизайки от Мека, неверниците така зовиха, че който на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям
или на Абу Бакър, жив или мъртъв ще хване, той ще има толкова награда. И също Сурака каза, че със своите хора съобщиха на нас. Аз при народа си, Бану Мудлиш, в едно събрание бях. Един човек от Курешите дойде при нас и каза на мен, че сега до океана гледам, че някои отиват хората. Аз мисля, че може би той Мохамед саллаллаху и неговите приятели. Сурака каза, аз разбрах веднага, че наистина те са тези хора. Хазрат Мирза Бешир Ахмад тогава пише, който за Сурака, когато отива след пророка, как пада неговия кон и както той хвърли стрелите, бяха против него. Сурака каза, заради това, което събитие беше с мен, аз мислих, че този човек и ще има развитие. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям най-накрая, че пророк саллаллаху се побеждава. Аз за мир каза на него, че вашия народ толкова награда казва за вас и хората така мислят за вас. И аз също имах това намерение, но сега се връщам обратно. И другите неща на Сурака, за гривните на Сурака, казвайки за Бешир Ахмад каза, когато Сурака се върна, той пророк съм каза на него, Сурака, какво ще стане с теб, когато гривните на Сурака, Кисра ще бъде в твоите ръце? Сурака пита, Кисра бин Хумрус, царе на Иран. Пророк каза, да, неговите очи бяха отворени. Къде той беше от един обикновен човек в пустинята на Арабия, но къде е Кисра? Но гледате как Бог показва тези неща, когато Умар побеждава Ирана и имуществото на Кисра дойде при мусулманите. Неговите гривни също пристигнаха в Медина. Аз Умар вика на Сурака, който след победата на Мека стана мусулманин, и той сложи на гривните на Кисра в ръцете на Сурака. А Муслим Мауд разилаллаху таала анху, разказвайки това събитие, каза, че тези мекаисите зовиха, че който на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям или на Абу Бакър жив или мъртъв ще арестува и ще му дадем награда за 100 камили. И около, които бяха племена, там също се обещаваха. Сурака, който беше от една глава, с имайки алчността за тази награда, излиза след пророка и по пътя на Медина той гледа на него. На 2 камили гледа той. И той мисли, че той Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и негови приятели са. Той с коне побърза и след това каза сярата случка, както конето му пада долу и той хвърли стрелите на земята и гледа, че нещата против него. След това Сурака каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много уважение отиваше на камилата си. Той не се обърна към мен. Но Абу Бакър, имайки страх, че да няма някой да даде вреда на пророка, и много пъти се обърна към мен. За това разказвайки, Муслим Мауд разилаллаху таала каза, когато Сурака искаше да се върне, тогава в бъдещето положение на Сурака Бог показва на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и тогава пророк каза на него, Сурака, какво ще стане с теб,
когато в ръцете ти ще имат, ще носиш гривните на Кисра, Сурака бида, Кисра бин Хурмус, цари на Ирана. Дали неговите гривни? Пророк съвсем каза да. След 16-17 години избъдва това предсказание. Сурака и стана мусулманин и дойде в Медина. Първо Абу Бакър и след това Умар станаха халифи след пророка. Гледайки воени на исляма, те ираните нападнаха на мусулманите, а те не можаха да сражени на мусулманите, но те имаха сражени от мусулманите. И мусулманите победиха на Кисра и имущества на и хазаните на ираните дойдоха в Медина в ръцете на мусулманите. И същите гривни бяха в това Кисра. Когато седеше на колона си, той носеше тези гривни. Сурака. Това събитие, което беше в преселването на пророка Сърсърм, той с много гордостта разказваше тази случка и мусулманите знаеха тези неща, че пророк Сърсърм каза на него: Сурака, какво ще стане с теб тогава, когато ще носиш гривните на Кисра? Когато имуществата дойдоха пред Умар и той гледа тези гривни и цялата случка дойде първо пред неговите очи. И когато това време, когато пророк излиза от Мека самия и идва в Медина, Сурака и другите хора тичаха след него и на него жив или да, убивайки, да докарват до Мека и да вземат награда за 100 камели. И тогава той каза на Сурака, че какво ще стане с теб, когато ще имаш гривните на Кисра в твоите ръце. Колко голямо предсказание беше. И Умар гледа тези гривни и силата на Бога дойде пред неговите очи. Той каза: извикайте на Сурака. Сурака дойде. Умар разделата анху заповяда него той да носи тези гривни в своите ръце. Сурака каза: о халифа на пророка, о пророка на Бога, ти си неговия халиф. Каза, че то е забранено да нося злато. Умар каза: да, то е забранено, но не сега. Бог на пророка саллаллаху алейхи ва саллям показа, че в твоите ръце са тези гривни. Или ще носиш тези гривни, или ще наказвам на теб. Сурака само обвиняваше за шарията, но той искаше да избъдва предсказанието на пророка. Сурака носи тези гривни в своите ръце и мусулманите гледаха как избъдва това велико предсказание на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И след това разказват, че един карван, който карван изпрати курешите, питаха на Сурака за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Този карван пита на Сурак, а не само това. Той не каза за нищо за пророка саллаллаху алейхи ва саллям и така говори, че хората се върнаха оттам, говорейки с него. В това преселване една случка има за Уме Мабад. През преселването до една платка пророк саллаллаху алейхи ва саллям спира за малко време. Това беше платка на Уме Мабад. Името на Уме Мабад Атка бинт Халид беше. Тя беше от Хуза племе, от клон Бану Каб. Тя беше сестра на Хазрат Убейш бин Халид, който беше последовател. Уме Мабад беше Абу Мабад. Той също има традиция от пророка. Той е Уме Мабад, платката на място Худайд беше. До Мека има едно малкия град,
който беше тук идол беше намалят и хората на Медина помолиха пред този идол. Бад беше много куражлива жена. Тя седеше до пратката си и даваше храна на хората, които пророк съсрам и неговите пита за форми и за месо да купуват от нея, но тя нямаше тези неща. Тогава Бад, народът Бад, нямаше храна. Бад каза, че ако щяхме да имаме и щяхме да дадем на вас. Пророк на едно място до пратка гледа едно малко агне. Питал пророк, че това агне какво е? Тя каза, че това е агне, който много е слаба, който не може да излиза от къщата. Няма сила да отива със стадото. Пророк съсъм каза, че има мляко в това. Тя каза, че тя е много слаба. Няма мляко в нея. Пророк съсъм питал, позволиш на мен, че аз да доя мляко. Тя каза, че ако вие гледате мляко, тогава вземете. Аз позволявам. Тогава пророк съсъм извика това агне и с ръцете дой и рецитира името на Бога и се моли за беркет в това агне. И агнето стана пред пророка и излиза мляко и тия след това пророк се иска малко тенджер, големия тенджер. Толкова мляко дой, че това изпълни. След това дай мляко, тия пие и стана сит. И приятелите на пророка Сара пиеха и също стана сит. Най-накрая пророк Сара изпил мляко и каза, че който дава на другите, той трябва да пие най-накрая. И пак пророк Сара дой и остави това мляко при Бад. Пророк Сара купи това агне и отидоха към пътуването. Пише там на една страна пророк Салам и неговите приятели. Абу Бакър с помощта на Бога, че с помощта на англите пътуваха. На друга страна мекейсите, те постоянно бяха след пророка Салам. От Курешите една партия и търсейки на пророка Салам до платката на Бад пристигнаха и тези хора слизайки питаха за пророка Салам. Бад тя знае истината, каза, че те вие питате такава. Аз не слушах никога и нито аз мисля вие какво искате. И когато тези хора станаха строг, тогава тази силна жена каза, ако няма да отиде тук, аз ще викам на моето племе. Те знаеха място на тази жена и така те се върнаха оттам. Пророк саллалаху алейхи ва саллям по пътя беше, че Хазрат Зубайр се срещна с него, с мусулманите едно карван. От Сирия се връщаше с мусулман Хазрат Зубайр на пророка саллалаху алейхи ва саллям и Хазрат Абу Бакър дал бели дрехи. Разказвайки за тази среща, за Мирза Башир Ахмед Сахиб така пише, по пътя Зубайр ал-Авам се срещнаха, който от Сирия за търговията се връща с малкия карван с мусулмани, се връща се към Мека. Зубайр една дрехи, бели дрехи дал и така и дрехи на Абу Бакър и даде като подарък и каза, че аз от Мека много бързо ще се срещна с вас в Медина. В Бухари пише една традиция, че по някаква страна
че пътувайки другите каравани, които знаеха за Абу Бакр и гледаха на същото място и питаха, че кой е с вас. Той казваше, че те са моите хазараджур ядини, че той показва правия път на мен. Той правия път показва на мен. Хората мислеха, че те са гайд и може би, но Абу Бакр казва се за истинския път, за религията. Ами за Биширам съв така пише, Абу Бакр заради търговията си много пъти пътувал на този път и много хора познаваха на него, но пророк Сърсън не познаваха на него. Затова те питаха на Абу Бакр, че кой е пред теб. Абу Бакр казваше, хада яхдини сабиле. Той показва път, прави път на мен. Те мислиха, че може би той е гайд, който показва път. Но Абу Бакр мислеше друго, когато казваше тези думи. До Медина пише 8 дни пътувайки с помощта на Бога. В понеделник той пристигна в Куба. В Транзит пише, и в понеделник той се ражда. В понеделник той излиза в Мека и в Медина пристигна в понеделник и той почина в понеделник. Куба едно село до малко град беше до Медина, където Амр бин Ауф племе беше там. От 2 мили от Медина беше това място. Някои казват, Куба от Медина беше 3 мили. Мястото Алия също казват. В Медина мусулманите за пророка Сърсърм слушаха, че той излязъл от Мека. Всеки сутрин до Харра отидоха и чакаха за него. Медина беше между Хара и твърда земя. В изтока на Медина Хара Балум и Хара Бану Куреза казва се това друго. И другия Харатул Бабра, който в запада на Мека до 3 мили има. На обед те се връщаха, сутрин излязоха и чакаха и на обед се връщаха обратно. Един ден те се връщаха чакайки тези хора от Медина. Когато пристигнаха домата си, един евреин на крепостта той стана да гледа. Той гледа на пророка и неговите приятели идват, които носиха бели дрехи. И той гледаше този евреин с високия глас каза: о хората на Арабия, те са вашите глави, за които ви чакахте. Мусулманите взеха своите сабия и в полето на Хара пристигнаха до пророка. Пророк Сърсърм също надясно в махалата на Бану Амр бин Ауф отиде. Това беше понеделник и беше месец Рабиул Аввал. Абу Бакр за хората застана и пророк Сърсърм седеше мълчаливо. От ансари тези хора, които не гледаха преди на пророка Сърсърм, дойдоха и поздравиха на Абу Бакр, докато че слънцето беше на главата на пророка. Абу Бакр напредва и с чершев прави сянка на главата на пророка. Тогава хората знаеха, че кой е пророк. Тогава в Бану Ауф махале 10 нощи или в Бухари пише 14 дни там и основавал тази джамия и пророк се моли в тази джамия, джамията Куба. В Бухари в тази традиция пророк саллаллаху алейхи ва саллям повече от 10 нощи остана в Куба. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бану Амр бин Ауф Куба и за 4 дни от понеделник четвъртък остана и в петък излиза към Медина. В една традиция пише 22 нощи пророк остана там. А Муслим Ауд
за пророк Сасрам, разказвайки, че когато той пристигна в Куба, че след Сурака за 3 манзили пътувайки, пророк Сасрам пристигна в Медина, хората на Медина не се нетърпеливо и чакаха за него. И те бяха много късметливи, че това слънце, което излиза за Мека, това дойде в Медина, когато те имаха това съобщение, новина, че пророк Сасрам не е в Мека, че е Медина, от хората Медина. Те чакаха за него от този ден. И всеки ден няколко мили излязоха от Медина и чакаха за него. И до вечерта те се върнаха обратно. Когато пророк пристигна до Медина, той реши, че първо в Куба, който е едно село до Медина, там да остане. Един еврей гледа тези камили, каза, че този караван на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Той стана на един с високия глас. О, децата на Кела. Кела беше една баба. И така хората казваха, на когото ви чакахте, той е дошъл. Слушайки това, всеки човек от Медина към Куба тичаше, хората мислейки, че пророк остана пред. Те много се радваха. Надиме са такава нещо, който за пророка Сърсърм казват, че колко скромен беше той. Повече хора не познаваха на пророка, когато от Куба пророк седеше едно дърво и хората тичаха към него, че пророк сам седеше с скромността. Непознатите хора гледаха на Абу Бакър, който беше по-малък от него, но той имаше малко бели косми на брада си и неговите дрехи бяха по-хубаво. Те мислиха, че Абу Бакър е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И с много варяни седнаха към него. Абу Бакър, когато гледа това, той мисли, че хората не знаят, че кой е пророк. Той с черша си пява сянка на пророка, каза, че о пророка, вие имате правя сянка и така той показа на хората каква грешка те вършат. Разказвайки тази случка за Мирза Башир Ахмед Сахиб, и от Бухари пише традиция и каза, Бухари Бара бин Азиб каза, че ансарите, които много се радваха, пророк със когато пристигна в Медина, не гледах такава радост на друго място. В Тербини Мимаджа от Анас бин Малик пишат, че когато пророк със пристигна в Медина, пророк със мисли, че Медина има светлина за тях. Когато почина, че мислихме, че Медина стана и има тъмнина. След тази среща, пророк съсрам, замисляйки, който не пише в историята, не отиде право в надясната в едно, който 3 мили има едно малко село, мястото Куба, там отиде. Там някой племе смесва бяха ансарите. Амр бин Ауф беше великия. По това време глава на това семейство Кулсум бин Алхизъм беше. Хората на Каба се посрещнаха на пророка с много военни и Кулсум бин Алхизъм от неговата къща от пророка отиде при него. Тези при хора мухаджирин, които пристигна преди, че те също бяха при Каза бин Алхизъм, Кулсум. И затова пророк се отиде към Куба в малко време в Медина. Тази новина разпространява и всичките мусулмани с радостта групи дойдоха да се срещнат с пророка. На джамията Куба пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато стоеше там и построи една джамия, нарекат тази джамия Масджид Куба. Сахих Бухари пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бану Умар бин Ауф повече от 10 нощи остана там и построи тази джамия, който беше
от страха на Бога и пророк се моли в тази джамия. В традиция пише, че пророк Бану Амр бин Ауф построи тази джамия. Когато пророк построи тази джамия, най-първо към кибла поставя един камън, след това Абу Бакър, след това Умар докарва един камън и с Абу Бакър стана. След това другите хора построиха. Когато Масджид Куба построиха, пророк докарваше камъни, които той носи с корема си и с тежкия камън поставяше. Някой човек искаше да вземе този камън, но той не носеше това. Това пророк се казваше, изостави и вземе и другия камън. В джамията Куба пише, беше шестата джамия, която беше построена за страха от Бога. За джамията на Ви казват, че основа на тази джамия е за от страха на Бога. За таква васията на Ви пише, че за двете джамии на всяка основа беше с таква. Ибн Аббас разилата та'ала също казват съгласие с това. В тази традиция той казваше, в всичките джамии в Медина, които Куба също има, те бяха основа на таква. Този стих е за джамията Куба. Че след 10 или 14 дни в петък пророк саллаллаху алейхи ва саллям излиза от Куба към Медина. По пътя, когато Бану Салим бин Ауф пристигнаха там, дойде време за петък, пророк с мусулманите в долина Луна, джамията, се моли петична молитва. Хората бяха 100 повече. Долината Луна е в юга на Медина. Когато пророк се моли в тази джамия по това време и джамията Джума казват. Това беше първият петък, който в Медина пророк се моли след петичната молитва. Се моли тази петична молитва, беше първа и може би след това построиха тази джамия и затова не река това. После построиха. Казва, след петичната молитва, пророк саллаллаху алейхи ва саллям се яздайки на камила си към Медина отиде на Абу Бакър, седеше зад пророка за наградата. Много хора дойдоха след пророка. Една случка така беше, Урайда бин Усайб каза, когато Курайши за 100 камили казваха като награда, който за онзи човек, който убива на пророка и захване на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И аз също имах алчността на Бану Сахам. Със 70 хора си яздейки излязох и се срещна с него. Пророк се пита, кой си ти? Каза, Бурайда. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям се обърна към Абу Бакър и каза, че о Абу Бакър, че ние имаме студ сега. След това пита, че ти от кой племе си? Аз казах, от племе Аслам. Пророк че да мир има. Каза, от който деца? Аз казах, Бану Сахам. Пророк о Абу Бакър, че твоя Сахам и твоето късмет излиза. След това пророк брада пита на пророка, че пророк съм каза, аз съм Мухаммад бин Абдулла, съм пророка на Бога. Тогава Бурайда каза, аз свидетелствам, че няма друг Бог освен Аллах и Мухаммад е неговия слуга и неговия пророк. След това Бурайда прие исляма
И всичките хора, които бяха с него, приеха исляма. Брада каза, цялата хваля за Бога, Бану Сахам, и приеха исляма без насилие сутрин. Брада каза на пророка в Медина, вие трябва да имате едно знаме. След това той взе своя челма и така носиха на копието си и така да вървеше напред и така влязоха в Медина. В Сахих Бухари как пристигна пророк в Медина, Анас бин Малик така каза, че пророк съм пристигна в Медина и Бану бин Амр бин Ауф беше едно племе, там пристигна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям 14 нощи остана там. След това Бани Наджар на тях каза, те носиха сабите, дойдоха. И аз помня тази случка така, че сега гледам, че как пророк съм яда си камилата си. Абу Бакър беше зад него и хората на Бани Наджар бяха около камила. И тогава пророк съм отиде в двора на Хазрат Абу Айюб Ансари. Разказвайки това, Хазрат Мирза Башир Муса пише, че в Куба, оставайки 10 дни, в петък, пророк саллаллаху алейхи ва саллям към Медина отиде. Ансару Мухаджирин, една джамията, хората бяха с него. Той се ядеше на една камила, като Абу Бакър беше зад него. И така този карван отиде към Медина. По пътя дойде време за петък и в мохалата на Бану Салим и пророк саллаллаху води петичната молитва и се молиха молитва. И преди това беше петична молитва, но това беше първата петък, когато пророк се моли. И след това петичната молитва започва. И тук показва тази джамия не беше построена по това време. След това този карван пак върви към Медина. По пътя пророк до къщите на мусулманите, те със силата и казваха, с обичта казаха, това е нашата къща, това е нашето имущество, това е нашия живот и ние ще ви пазим. Останете при нас. Пророк се молеше за тях, за благословението на Бога и така напредваше към града. Мусулманите, жени и ставайки на от долините на Веда, ние имаме пълна луна днес. Затова винаги ще бъдем благодарни на Бога. Малки деца също се пееха, че Мухаммад саллаллаху пристигна и пророка на Бога дойде. И робите показаха, бяха много радостни. Всеки човек искаше, че пророк да остане при него. И напредвайки казваше, че елате при нас. Пророк с обич благодареше на всеки човек. Най-накрая неговата камила пристигна в Бану Наджар. И тук хората стоиха с сабите си и момичета се молиха. Че ние сме момичета на Бану Наджар, ние много сме късметливи, че Мухаммад саллаллаху е дошъл при нас. Пророк саллаллаху за себе си, за сместо на Абу Бакър, как те дойдоха в Медина, муслима отказа след малко време и на своя слуга, който беше свободен, на Зейд, изпрати на някаква Мека, той да докарва семейството на и мекийците имаха страх и малко време. Те не бяха жестоки. И заради този страх и Абу Бакър и пророк, те не спираха на тези семейства и тези хора и пристигнаха в Медина по това време. Тази земя, която пророк съм купи, най-първо пророк съм построи там джамия, след това за себе си и за своите приятели построиха къщи. След пристигане в Медина, Абу Бакър Сидик в Суна
Хубайб бин Асаб при него остана. Суна едно място в Медина, което 2 мили беше от джамията Наби. Хазрат Хубайб беше от племе Бану Харис бин Хазрач. Хазрат Бакър, Хазрат Харджа бин Зайд казват някои хора, той стана при него. В традициите пише Хазрат Бакър в Суна построи и там прави една фирма. И ще разказвам следващия път повече. Сега няколко за починалите хора искам да разказвам. Първо, Чодри Асгар Али Килар, който беше затворен. Мохамед Шариф Сайф Килар беше неговия баща. 10 януари. Той стана болен и беше затворен и почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той е мъченик. Той починали 24 септември 2001 година и в Бахавалпур 295 и че и срещу този Ахмади беше, че той не уважава на пророка. 26 септември арестуваха на него. И в Бахавалпур на затворник беше. Той стана болен на 4 януари 2020 година в болница на Бахавалпур и лекуваха на него на 10 януари преди сутринна молитва. Той почина и беше в затвора. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той беше 70 годишен. Когато е искал ялба, срещу него беше на 8 януари. Полиция не дойде. На 11 януари дадоха. Преди това той човек почина и пристигна до Бога си. И 3 месеца и 15 дни остана в затворника. Починалия се в 71 година сред метрик той правейки бейт стана Ахмади. В семейство той беше първи Ахмади. Ставайки Ахмадия, хората станаха срещу него. Но въпреки това той имаше твърди стъпки. От FC коледж той свърши МС математика и родителите не помогнаха на него, че той стана заструн. И условие беше, че ако ще изоставиш Ахмадия джамаат, тогава ще помогнем. Но той не искаше тези неща в семейство. И той вършейки малка работа, имаше пари. И неговия баща, гледайки на своя син, той изостави враждебността, че това с него сина да няма имущество в своя живот, дал имущество на него. Това да тази добрина върши неговия баща. Починалия един осма беше муси. Много раздаваше по пътя на Бога. За Нова година 100 пъти той раздаваше по пътя на Бога. За Хилафът Ахмадия той имаше голям обич. И за гостите от центъра той много служише на тях и представяше своята кола за работа на джамата. Много проповядваше. Силен човек беше. Много хора станаха Ахмади чрез него. Правейки бейт. И пазеше молитва и тахаджуд се молеше, постеше, помагаше на бедните, на семейството си, въпреки те бяха врагове, но той ги служеше с парите си и с морала си. Той искаше да стане мъченик. Така Бог изпълни неговото желание. Неговата жена каза, че в затвора той каза от Бога 3 пъти има съобщение за салам за мира. Каза, че гледам, че се почина в затворника. Като Назим Ансарулlah, Заимала Бахавалпур, секретар Давталилlah, секретар Вакфе Ядид и секретар Вакфе Зила той работи. Той беше зели кази до смъртта си.
той изостави след себе си жена, двама синове и една дъщеря изостави след себе си. Неговият син той извън държава, дъщерята е в Канада. Нека Бог на Асгар Али Калар Сахиб да прощава на него и увеличава неговото място в рая и да даде спокойствие на неговото семейство и да даде възможността те да вървят в неговите стъпки. За другите затворници да се молите, нека Бог да ги освободи. Амин. Друго ще разказвам. Мирза Мумтаз Ахмед Сахиб, който в Калте Улия работник беше, почина и беше 86 годишен и на лилахи ва инна илайхи раджиун. Благословите на Бога той беше муси. В неговото семейство Ахмадия дойде от бащата капитан доктор Шер Али Мухаммад Али Сахиб, който в 23-та година прави бейт. Мирза Мумтаз Сахиб в 64-та година дафтар Аманат Тарикидит започва своята работа и до края на живота си 58 години той и дъщеря на Музафардин Бангали Сахиб беше неговата смата Майда Бегам. Двама синови и една дъщеря има той. Внук Халид Масур пише, че дядо винаги казваше ние да бъдем свързани с джамата. Винаги казваше за колективната молитва и посъветваше на нас. Каза, че след смъртта на баща ми и дядо ми гледаше на мен. Винаги той беше до мен докато приятел и винаги работеше в работа на джамата. Беше отличен приятел, баща и дядо беше и работник беше, отнася много добър начин. На време той свърши своята работа и казваше на другите. И другия работник Сейд Насер, който работи с него. Дълго време работих с него. С много добър начин той работеше и свършвайки своята работа, също помагаше на другите работници. Един мураби Лукман Сакиб каза, аз гледах, че въпреки той беше много слаб, но изпълняваше своите задължения с много добър начин. До края на живота си помня всичките неща и разказваше нещата от години, че в този файла там пише това. И много добър човек беше, усмихваше, но не говореше лошите неща. Каквото работеше, който имаше време, сядайки в офиса си, той четеше файловете. Доктор Султан беше също пише, че много скромен човек беше. Въпреки той чака себе си и не бързаше, когато идваше в болница. Много благодареше на хората и много търпелив беше. Дълго време той беше болен, но въпреки това той много търпелив беше. И нямаше много приятели, освен от офиса. Винаги гледа, той беше един мъчлив работник. И така и офис и дом и офис така работеше, но беше трудолюбив. С преданността работеше. Нека Бог да прощава на него и на неговите деца да продължават добрини като него. След това ще разказвам Колонел доктор Абдул Халик Сахиб. Беше администратор в Фазлимул Мустан. 97 годишен беше в миналите дни. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. С благословен Бога той беше муси. В неговото семейство Ахмадия джамат чрез баща му Мия Мухаммад Алим Сахиб дойде. В 1900 той прави бейт. По това време доктор Абдул Халик
прави бе 1938 година. За разказвайки своя бейт каза, че нашия баща докарваше Алфазъл вестник. Четейки този вестник се обръща внимание към Ахмади джамат и 38 година аз и моите брати и сестри правиха бейт. Майка много се молеше след нашия бейт. Майката ни също прави бейт. 39 година, който беше събрание с Джублиум, отидох в Кадиян и след това в многодишно събрание отидох в Кадиян. Неговата жена почина в 87 година, двама синове, 9 има, един син доктор Абдул Байсар, ими Джамат Ахмадия Исламабад. В 1974 година, когато Бутто каза, че Ахмадите не са мусулмани, доктор Саб изостави работа като лекар и Нусрат Джахан Ским представи себе си. От центъра 77 година той отиде в Сиера-Леон. Там той 3 години служи на човечеството. След това 92 година ТА и за Ташкан започвиха PIA. И доктор Саб мислейки това на Ташкан из Узбекистан той отиде за малко време. Центъра прие неговата молба за малката сестра Самарканд, Бухара, той там беше. И така, той много служи на човечеството и съобщава се за Ахмади джамат на хората. 94 година, 4-ти халиф в Фазлимул Аспитал прави администрация на него ръва, където юни 2005 година, повече 10 години той служи. И в Фазлимул Аспитал много неща изпълниха за сградите. Затова и пише за него. Всеки пише добре. 80 годишен беше, но въпреки това той много служише на джамата. За 2005 година той помоли на мен, че така той имаше ретайрмент. И в Исламабад постоянно той живееше там. В Исламабад също. Като местния кази той служише на джамата. Големия син доктор Абдул Бари каза за възпитание децата винаги той гледаше. Сутрин и вечер той рецитираше Корана. За важните неща той гледаше нещата от Корана. Него син доктор Музафар Али Насир. Наиб Амир от Бакан каза, че не гледах, че някой толкова рецитира Корана. Той обичаше Корана. Един път дойде от болница. Став каза, сега кой ще рецитира Корана за нас? В Тахаджуд. Винаги той спазваше молитвата, беше пример за нас. С халифата имаше силна връзка. Много скромен човек беше. Не оплакваше. Не се оплакваше. Неговия внук Абдул Самад Ризви пише на брат внук, че заради радостта на Бога, той беше много търпелив и застави своята радост заради Бога. В неговата къща много пъти останах в Рава, че знаех Бога, се познах чрез него. Той дълго време се молеше таджуд, уважаваше на халифа, така той възпитаваше на нас. Доктор Абдул Халик пише в Фазлимул Хоспитал, че за младите лекари той отнасяше с много добър начин. И за синьорите казваше, че трябва да се обръща с добър начин с младите лекари и пазеше на нещата на болница. За бедните той помагаше с джоба си.
доктор Мохамед Ахмед Ашраф каза, че много търпелив беше, меко сърце имаше и много добър, милосърден човек беше. И не говореше много, но за системата гледаше много дълбоки неща. И така подчиняваше тези закони за вакфиази. Казваше на другите лекари да идват в Фазлимур Хоспитал. И на своя син и на зет казваше така. Нека Бог да прощава на него и неговите добрини да продължават в неговото семейство. След молитвите ще водя намаз, молитва за джанази. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله